Здравейте, хора, аз съм Ралчик, с мен е Мариан. Днес сме решили да играем билет в моя Фейсбук. Така, кажи нещо. Аз съм Мариан БГ и ако ви е харесал този клип, натиснете да или не за Радо или за мен. Радо Геймс БГ. Или за Мариан БГ. Човек, тук на тебе, що ти лаги пак? Не знам. Музиката... В това, кажи е, в Mozilla лаги пак, в Google Chrome пак лаги. Ето, гледай какво става. При мен не лаги. Ако искаш влез вътре, в профила. Не лаги. Аз ще направиш маса. Хвати парата. Човек, как се гонят? Ама една е друга. Да. Ау, човек то скара. Бе, аз викам то да ни кара и бялата, какво прави? И аз. Той кара. Без музика. Това. Всяко. Пакети. Батко не може. Хора, ще пусна малко музика, да се сърдете. Това. Компютър. Не мога да играя. Всеки случай. Аз не съм. Да. Това на мен. Тук бях добре. Някой ти писа. Да, знам. Кое е това много качи, бе? Не, много качи. Просто Да. приятел ми. Да, ясно. Ще пусне малко музика. Музиката, че нещо много лаги. Ето пак лаги, човек. Много е гадна тая работа. Се втираш. Научи ме име. Това е яко. Как успя, човек?
Аз ти го убива. Ами това беше от нас, хора. Чао. Ако ви е харесал клипа, обнародите се, пишете в коментарите. Това беше от нас. Чао!